Сменете незабавно дефектния кислороден сензор във вашия автомобил. Той може да е причината за предупредителните светлини, увеличения разход на гориво и натрупването на въглерод. Подмяната на този сензор може да помогне за разрешаването на тези проблеми. Той е с компактен дизайн с трипосочен каталитичен конвертор. Просто го инсталирайте върху задния кислороден сензор и в много случаи предупредителната светлина ще изгасне. Той помага за коригиране на лошата каталитична ефективност и подобрява разхода на гориво при аварийни ситуации. Независимо дали е за лична употреба или професионален ремонт, може да служи като временен заместител на оригиналния конектор на кислородния сензор. Наличието на няколко резервни части е едновременно практично и икономично, което ви позволява да реагирате бързо, когато възникнат проблеми. Инсталацията е лесна и използването на това решение избягва скъпи разходи за подмяна. Ако имате някакви въпроси или срещнете други проблеми, не се колебайте да оставите коментар подолу.